Стъпил на билата на три планини – Рила, Пирин и Родопите, община Разлог е едно от най-красивите места в България. Откакто се помни, Разлог, чието старо име е Мехомия, е централно селище в котловината и единствен град чак до началото на 20 век. В него живеят около 13 500 жители. Той е разположен в близост до 4 важни градове и летища – София, Пловдив, Солун и Кавала. В територията на общината влизат големи части от националните паркове Рила и Пирин, който е обект на световно природно и културно наследство на ЮНЕСКО от 1983 година. Съвсем заслужено тя е известна като най-красивата планина в България и няма да ви остави равнодушни. От старо време изкачването на нейните върхове е смятано за хаджилък. Разлог има и своите сгради от възрожденски тип разложко-чепинска къща. Такъв архитектурен ансамбъл е разположена и Парапуновата къща, където се помещава историческия музей. Щедростта на природата се улавя от всеки посетител на това райско кътче. Новопостроените луксозни хотели предлагат изобилие от релаксиращи услуги, съчетани с лечебното свойство на геотермалните води. Община Разлог е неповторимо място за почивка, спорт, туризъм и балнеолечение през всички сезони на годината. Използвайки огромните ресурси на региона и по примера на много български общини, последните години община Разлог уверено се насочи към развитието на туризма. Ски и голф комплекса по проект трябва да бъде изграден на територия от 5000 декара с около 80 км писти. На него могат да се провеждат състезания с международно участие по зимни спортове, биатлон и той би довел до развитие на целия регион. Ние мислим, че имаме общ път на развитие заедно с съседните общини Банско, Белица и Якоруда, тъй като нашия район предлага една уникална възможност за развитие на тези видове туризъм. Община Разлог е прочута с водното си богатство. 113 естествени минерални извори и 23 сондажни кладенци, които дават възможност успешно да се прилага спа туризма и уелнес. Прилежащите природни дадености на Разлог са приоритет за развитие на нашата община. Ние обръщаме сериозно внимание на околните населени места. Те също имат своя туристически потенциал. Проявен инвеститорски интерес има и към тях. Има изградени много семейни хотели, туристически пътеки. Те предлагат също много атракции и имат своята перспектива за развитие. Много сериозен инвестиционен интерес се проявява и към Баня и Елешница. Това са населени места с много минерални извори за развитие на спа туризъм. Ръководството на община Разлог полага усилия да превърне Разлог и околностите в една привлекателна туристическа дестинация и ние се надяваме това да бъде реализирано с усилията на всички наши съграждани.